сблъсъка, който затваря редовния сезон в българския футбол. Ботев Пловдив срещу Лудогорец, за вас коментира Георги Славчев. Тата на Аргилашки, да видим. Тек Пете по край стената, нямаше рикошет в футболист в жилото. Вандерсон не успя да го изведе, сега обаче нов шанс за Лудогорец. Тек Пете с удар към далечния ъгъл, нямаше тук проблеми за Аргилашки. Шатанас Илиев се държи за главата. Няма знак за авантаж от Георги Давидов, което означава, че той не е видял нищо нередно. Маркиниус с първи точен изстрел на футболистите в зелено. Маркиниус. Много остър, много бърз и техничен е Маркиниус. Топката стига в крайна сметка до Емануел Токо, който търси близки ъгъл. Това беше изненадващо и за Кафлина. Токо обаче не успя да оцели рамката на вратата. Иначе пасът на Маркиниус, трябва да кажем, не бе достатъчно добър и даде шанс на Вандерсон да атакува с лице наказателното поле на Ботев Пловдив. И сега си синьо срещу Конате. Топката се връща в краката на Вандерсон, който стреля близкия гол по край вратата на... и все още не може да върне игровия си ритъм, не може да бъде готов за място дори в групата на Лудогорец Санисе. Вандерсон в наказателното поле търси пространство за удар, страхотно изпълнение от Вандерсон, 1-0. Лудогорец повежда в 66-та минута. Индивидуалната класа, търпението на Лудогорец и това, което Вандерсон може с топка в крака, дава трета границата. Ману. Много мощен спринт с топка в крака на Елвис Ману. Младеновски и Славчо Шокларов близо до Ману преодолява ги. Обаче и двамата шанс за Икоко и страхотно спасяване на Аргилашки. След това грешка няма. Вандерсон прави резултата 0-2, 82-та минута. Справо се ядосва Аргилашки, защото спасяването при изстрела на Икоко наистина бе много добро. Ниско долу стана Аргилашки. Затвори близкия ъгъл и успя да отрази наглед невъзможна ситуация. Невъзможно изглеждаше и за Елвис Ману да преодолее трима футболисти в жълто и черно.